Архитект Русинов, често наричат Русе малката Виена. Откъде идва това определение? То е свързано с архитектурата и в тази изключителна архитектурна среда. Кои места вие бихте отбелязал? Независимо от това, че в края на 19 век Русчук е входа на европейската цивилизация в Османската империя, практически, освобождението заварва един типичен мюсюлмански град. С сокаците, с малките къщи, с въпреки случилите се десетки неща за първи път в България, но е един средновековен град практически. Какво се случва обаче след освобождението? Аз съм удивен от прозорливостта на първите ръководства на града, на общинските съветници, които под ръководството на първия кмет Константин Доганов взимат едни решения, които до ден днешен може би са отправна точка за развитието на нашия град. Става въпрос за създаване на правила за изграждане, за прокарване на нови улици, за техното благоустройство, като музей на открито. И наистина Русе е един музей на открито до ден днешен. И това го дължиме на тези хора, които въпреки, че са раснали в една друга държавност преди 1878 година, са били много прозорливи да направят толкова много за нашия град. През 2005 година издадохме една книга «Епоха на строителство», която е подбрани решения на Общинския съвет за покриването на улиците с французки камък, за закупуването на двореца Батенберг, за сега станало вече по-късно, за първите доходни здания, които се изграждат, за водоснабдяването на града. Това са едни хора, които са допринесли за бъдещето на града като наистина един европейски град, музей на открито, ориентиран към Дунава. И до ден днешен ние, съвременните архитекти, се опитваме да го постигнем това. Не бих казал, че много успешно, но дай Боже да успеем някога наистина да отворим града към реката и към, по този начин и към Европа. Дай Боже наистина да е така, а доколко успешно успяваме да съхраним това архитектурно наследство и доколко новоизградените постройки и сгради успяват да се впишат хармонично в него? Вижте, по този въпрос аз съм много тъжен, защото в годините са загубени над 100-150 сгради, които са били култови за града, като обществени заведения, като църкви, като обществени сгради, най-различни, които бих могъл да ви разкажа много повече за тях, ако имаме достатъчно време. Но така или иначе, това, което е запазено, не е малко, но не е в добро състояние. И тук проблема за мен е една създаването на една ясна програма, стратегия за постепенното адаптиране и реновиране на тези сгради, които са наистина един спомен. Никога няма да забравя един американски професор в началото на демокрацията, който беше дошъл на гости в Русе, който заяви: това, което видях в Русе, ме направи щастлив и се почувствах в Европа. Това е нашата гордост, която ние трябва да бъдем много внимателни към нея и да направим всичко възможно да я съхраним.